Здравейте, пък съм с хондичките и сега мина сезона на загряващите. Имам проблем с охлаждането и така нататък. Сега ще почне и сезона на непалещите. Слаб ми акумулатора, не върти стартера, но няма значение, видеото не е за това предвидено. Сега, това е Honda HR-V. Подбрал съм две, за да ви покажа нещо. Що са тут течности в автомобила? Така, това малкото казанче. DOT 4. Това е за съединителя. Спирачна течност. Тук по принцип е зеления сала. Един от критериите, че е за смяна. Задължителна смяна на 36 месеца. И тук е същата работа. Това е спирачната помпа. DOT 4, DOT 4. Има и други алтернативи. За по-сигурно DOT 4. Много хора седнат и гледат по капачката. Ама тази капачка е има от не знам си колко години. И пише DOT 3 на нея, но се слага DOT 4. Сега следващото. Винаги с червена капачка е хидравликата. Тук хидравлика. Повтарям, малкото казанче съединител. DOT 4 спирачна течност. Следващото. Спирачна течност DOT 4. Това е на спирачките. Винаги се правят между минимум и максимум. Да са нивата. Насекъде има минимум, максимум. Белязано. Охладителната система. Само много хора се бъркат сега тук с охладителната система и тук е страшна каша. Повечето са карали европейски коли и разчитат на тях там за Маркуче се е откачил. Разчитат, че и там е същото, но е тук сега радиатора. На студено, единствено само на студено. Пълни се догоре и се проверява и тук, и в разширителния съд. Разширителния съд има максимум, има и минимум. На студено да е по средата. Не се долива само от тук, а и тук в радиатора. Сега обаче съм подбрал и една другата. Тук са един прашлясалец, който течно за чистачки. Обаче има само едно казанче. Друго няма. Защо няма? Защото това е за спирачките. И само за спирачките, пак казвам DOT 4. Ето го казанчето на разширителния съд. Това е CRV трета генерация. Тук може да се види нивото. Ако се светне тук през решетката, на по-тъмно се вижда минимум и максимум. И пак, само че тук сега няма отварям, че е топло да не стане авария. Сутрин на студено, тук първо радиатора, допълвате догоре и после казанчето. Не се долива само в казанчето. Трябва да проверите и тук. Системата работи малко по-различно от европейските. И затова трябва да се внимава. Това е антифриз, хидравлика, спирачна течност, пак спирачна течност. Повтарям, DOT 4. Има и други алтернативи. Може да се поинтересувате. И това е. Радиатор, казанче. На максимум, между минимум и максимум. Лек ден ви желая!